Добро утро в 9, добро утро с БНТ 2. Добро утро в края на октомври, най-шарения сезон. Не, че някой не е забелязал, просто акцентирам върху това, защото пъстротата и топлотата в иначе хладните вече дни навън ни дава повод да правим есенна декорация на дома. С какво ще го направим? С най-различни пръчици, клечки, изсъхнали листа, шишарки, жълъди и всичко това, което го има навън в природата. Кой ще го прави? Едни креативни и талантливи, малки, големи майстори от Центъра за личностно и творческо развитие на децата в Благоевград. Но преди това ще обърнем внимание на бабите и дядовците на тези малки, големи таланти. Какви са спортовете, подходящи за хората в третата възраст? Могат ли да ходят на фитнес, ако пенсията им го позволява? И могат ли да ползват фитнес уредите? За това ще си говорим с доктор Димитър Маникатов. Той е кинезитерапевт, но практикува и гериатрия, която е наука за профилактика на различни болести при възрастните хора. С тази тема ще започнем, а 02814 2111 е пряката телефонна линия, чрез която и вие можете да бъдете преки участници в Добро утро с БНТ 2. Започваме. Доктор Димитър Маникатов, заповядайте. Здравейте. Здравейте. Доколко присъства спорт в ежедневието на всички нас? Да започнем оттам. Първо да кажа добро утро на вас и на зрителите на БНТ 2. Спорта присъства много по-малко и много по-рядко в забързаното ежедневие на младите хора и на хората на средна възраст. Не започна ли промяна към обратното? Има промяна, която промяна се изразява в това през седмицата до петък да работиме и събота и неделя да се натовариме до степен, до която в понеделник да имаме мускулна треска и да си доставяме допълнителни травми и усложнения в живота. За съжаление, това е реалността или това, което виждаме в нашите центрове и в повечето кабинети на колегите по травматология. Даваме ли си сметка от какво значение е спорта и движението за цялостното ни здравословно и психическо състояние? Теоретично да, с помощта на медиите. Това е тема, която се акцентира ежедневно, ежеседмично, но в действителност, в практиката това е малко по-различен начин на гледната точка. Опитваме се да вкарваме спортове, които са алтернативни спортове, неща, които се опитват по някакъв начин да заместят стандартната двигателна активност. Кои са алтернативните форми на коя стандартната двигателна активност? Стандартната двигателна активност се изразява в това да има елементарни движения, които да оказват въздействие на определени мускулни групи или на определени движения в човешкото тяло. Непривично е за нормалния човек да се качи на джампер и да скача примерно 30 минути в аеробно натоварване с цел да намалиме обема на теглото си или да стегнем тялото си и така нататък. Това е мое мнение, но това е мнение на повечето колеги, които изразяваме това нещо, които работиме това нещо и изразяваме такова становище. Не е нормално активността, която се прави в една част от фитнесите, където се натоварват определени мускулни групи с цел физиология или да се покажат по-големи рамена, по-големи гърди, по-стегнат корем, при положение, че това е повече мода, отколкото реална двигателна активност. Това е нещото, където се разминава с думичката спорт и с думичката, че аз тренирам нещо различно от това, което се прави. Спорта като цяло или в древността спорт се е използвал единствено и само за да се развиват двигателни качества и двигателни умения. Неща, които ни трябват в ежедневието или неща, които ще ни помогнат по някакъв начин да е по-спокойен и по-облегчен деня или начина, по който живеем. Коя възрастова група е най-активно или най-правилно движеща се? Въпросът е много добър и ви благодаря за този въпрос. В момента ще говорим за хората в напреднала възраст и точно това акцентираме, че това са хора, които са зряли, това са хора, които знаят какво искат и знаят какви са им проблемите. И са възпитавани в едно друго време, когато не е имало когато имаше модерни лечебна технологии. физкултура, когато имаше утрена хигиена, гимнастика в първите часове, преди часовете в училище, когато имаше трудотерапия в заводите. Това са хора, които наистина се натоварват възможно най-функционално правилно. Те не използват излишни двигателни движения, те не използват излишни упражнения. Конкретна мускулна група се въздейства с конкретно упражнение. Това са елементарните упражнения от утрената хигиена, гимнастика, която се използва в лечебната физкултура. Това са общо развиващи упражнения, които укрепват общата мускултура и дават тонус на мускулите, а не да се уралифи или да се направи мускула по-силен и по-голям. Те само теоретично ли го знаят това, което казвате, или и на практика го правят всъщност в реалността? Защото така започнахте, че всъщност всички знаем колко е важно да спортуваме, но не спортуваме.
На практика групата, с която ние сме запознати, изпълнява всичко това, което е и теоретично, и практично. Проблема при тях е такъв, че те са разнородна група. Има хора с дегенеративни изменения, които са на ставите на тазобедрени коленни стави, лакътни стави, рамени стави. Има хора, които са хипертоници с високо кръвно налягане. Има хора, които са с обезита, с затлъстяване. Разнородната група е малко по-специфична за работа, защото самия комплекс упражнения или самото движение, което трябва да се направи... Не може да са подходящи за цялата група? Не, може, но трябва да се специализира в определен етап от самата тренировъчна подготовка, да се включват конкретни пациенти или конкретни хора. Казано по-простичко, примерно в началото започваме с общо развиващи упражнения, където всички се раздвижват правилно, след което казваме на група с хипертоници, че трябва да правят такъв комплекс упражнения, а другите продължават с този комплекс упражнения. Това е добра организация, която те са постигнали. Кои те и как се постигат тази организация? Те са хората, които са възрастните хора, които са в групата за двигателна активност към Благоевград. Ние след малко ще се срещнем и с едни атлетични дами и господа от клуб Бодрост, които през ден в Благоевград се събират за утринна гимнастика. И преди да стигнем до тази напреднала възраст, има ли момент, в който да кажем, изпуснали сме времето, в което да почнем да спортуваме, или винаги бихме могли да го направим? Да поставим началото с подходящите упражнения, форма и... Винаги е удачно да се започне с спорт. Няма възраст и няма проблем, който да... Важно е да се избере правилния спорт, това както анонсирахте предаването. Трябва да се подбере правилния спорт, защото не е нормално господин или госпожа на възраст 70 години да влезе в фитнеса и да изпълнява аеробни или анаеробни напрежения с голямо натоварване. От гледна точка на това дали няма хипертония, от гледна точка на това дали има добра еластичност на кръвоносната, защото голямото натоварване може да е предпоставка за инсулти, за капиляри и така нататък. Дали фитнесът е подходящо място за пенсионерите? Точно това искам да кажа. И в момента хубаво е групата, която се ориентира към лечебна физкултура и групи, които са специализирани за общо двигателна активност. Има ли ги в Благоевград? Да, групата Бодрост, която казахте, имаме подобни пациенти, защото за нас са пациенти, които са и в София, които посещават офиса ни. Има и хора, които са в малките населени места, където групите са много по-малки, по 8-9 човека, но те са активни. Те знаят какво искат, а основното нещо това е да се движат спокойно и да се намали максимално болката при движение. Какво означава активни? Колко често и какво натоварване може да поеме един възрастен човек? И когато говорим за възрастен, нека да дефинираме кога вече започваме да обръщаме специално внимание на спорта, като за хора в напреднала възраст. Значи дефиницията за възрастен човек се размива някъде във времето, защото според европейците възрастен човек е човек над 68-70 годишна възраст, докато в нашето съзнание, за съжаление, и хора, които са вече пенсионирани, ние казваме да, те са възрастни хора, но те са двигателно активни хора. Те не са във възраст, където възрастта да оказва въздействие на двигателната култура и на самото движение. Възрастни хора, лично за мен, са хора на възраст над 70 годишна възраст, които могат да започнат с елементарни гимнастически упражнения и утрешна хигиенна гимнастика, без да има голями натоварвания за големите мускулни групи. Много важно е при тези хора да се обърне внимание и на дихателната гимнастика плюс общия двигателен режим. За хигиенната утринна гимнастика говорим и аз предлагам сега да видим точно такава гимнастика, такова раздвижване. Това са дамите от Пенсионерски клуб Бодрост в Благоевград. При тях е Антония Сокалинска. Доколкото виждам, тя упражнения няма да прави, но тя все още не е на годините им, за да прави тази гимнастика. Тони, добро утро! Добро утро, Йона. Намирам се в Младежкия дом в Благоевград, където възрастните хора от клуб Бодрост провеждат редовните си занимания. Всеки понеделник, сряда и петък те се събират тук, за да правят упражнения. Какви точно упражнения правят, ще ни каже ръководителят на клуба Красимир Нисамов, на който казвам добро утро. Добро утро на вас и на вашата публика. Значи, спортен клуб Бодрост всеки понеделник, сряда и петък в 9 без 15 до 9:30 в фоето на Младежкия дом през студените, а през топлите в околностите на Ловния дом правим така наречената обща физкултура. Точна ли е честотата на заниманията за Разбира се, това е перфектно натоварване. Минимум 2 пъти, максимум 4 пъти на седмица е максималната двигателна активност на хора в напреднала възраст
за да може самото тяло да успява да възстановява, въпреки елементарното натоварване, той трябва да възстановява. При възрастните хора самите биохимични процеси са по-забавени и процесът на възстановяване е малко по-продължителен. Тоест те могат да поемат и по-малко натоварване, като физкултура и гимнастика, така. по-малко отколкото един човек на 30-40 години. Като натоварване да, но като обем на движение и като функционалност, мисля, че могат много по-добре от нас да направят самото упражнение и много по-коректно да го изпълнят и много по-пълноценно да е цялото действие. Какво включва един набор от упражнения, които е добре да правят възрастните хора? Аз предполагам, че ще ги видим част от упражненията, но да ги маркираме. Самия комплекс или самото занимание има 3 основни части. Започва се с подготвителна част, където упражненията са общо развиващи за големите ставни групи, големите мускулни групи. Набляга се повече на координация и се подготвя тялото за основната част, която е втората част от самия комплекс. Загряване, казано по наш начин. Следващото, основната част се използват по-специфични упражнения, които имат за цел да окажат влияние на самите ставни структури и на меките тъкани около ставите. Това ли е основният проблем при хората в напреднала възраст? По-голяма част това е дегенеративните изменения по ставите. Става дума тазобедрени, колени стави, лакътни, рамени стави. Но тук трябва да се вземе под внимание и самите фасетни малки ставички, които са на гръбначния стълб по врата и кръста, където ограничават обема на движение и те чувстват една сутрешна скованост. Нека да го кажем на по-достъпен език. Фасетните малки ставички по това са малки ставички. Това да не е да е измененията на и различните невропатии и дископатии, които страдат една голяма част от хората. Точно бих казал остеофити или ушипявания, които се казват, дегенеративни изменения на телата на прешлените. Има малки ставички, които се свързват прешлените структури и когато тези стави не са достатъчно подвижни, дори и мускул да е функционален, самия обем на движение се ограничава. Това са съществени елементи, които се използват и от колегата, който работи в случая, да може да раздвижи цялата гръбна мускултура, от врата до кръста. Тоест, господина по гимнастика трябва да има, грубо казано, анамнеза на всеки, кой има ушипяване, кой какви болешки има, за да може по някакъв начин да ги раздели на групи след загряването, предполагам. Точно така. Тази група конкретно са като едно малко семейство. Всеки знае какъв е проблема на другия. Те споделят абсолютно всичко с колегата и с самия ръководител на групата. Да, той трябва да е добре запознат или колегите, които работят в подобни групи, трябва да са добре запознати с цялостната, патология на хората, с които се занимават, за да може да не се създаде дефект вместо ефект от физическото натоварване. Това е също много важно, защото едни пациенти с хипертония в рисковите пролетни есен, както и в момента сезон, там самата сърдечна дейност е променлива. И той трябва да знае в този ден и в този час какво трябва да направи, да се съобрази с атмосферните условия, дали има облачност, дали има ниска купеста, дали има налягане, което да е различно от нормалното, защото самото натоварване той ще повиши при всички случаи кръвното налягане и сърдечния ритъм и сърдечния пулс. Идеята е, че той е специалист, който се образява абсолютно с всичко. Не е толкова елементарно, колкото повече хора казват, събират се бабите и дедовете, отиват там, губят си времето и пият един чай. Не е така. Това е наистина сериозна работа. Тоест да избягват хората да правят гимнастика от дома, защото не биха могли да следят за метеорологичните условия, да ги отразят като фактор за общото им състояние. Всъщност, не точно. Хората, които са с дълготрайни или хронични заболявания, те познават тялото много по-добре от всеки един лекар или от всеки един терапевт, от всеки един физкултурник, който се занимава с това нещо. Хубаво е да се правят занимания и в къщи. Ако нямат време да се събират на групи, не е лошо да се правят занимания в къщи, но задължително трябва да минат през консултация, през кинезитерапевт, който да назначи съответния комплекс, а той да се съобрази и да упомене именно тези фактори, които трябва да се съблюдават. Добре, пропуснахме ли да отбележим и третата надграждаща фаза на гимнастика? Третата надграждаща фаза, да. Извинявам се, че се отклоних от темата. Аз пък внимавам случайно. Е точно това, заключителната фаза. При заключителната фаза тя е около 5 минути. Целта е да се нормализира сърдечната дейност, да се нормализира двигателната активност, да се нормализира дишането. Това са вече по-латентни упражнения, които имат за цел да се създаде хармония или да възстановят предишното натоварване на тялото, предишното състояние на тялото преди самото натоварване. Упражненията са основно в легнало положение, дихателно упражнение или автотренинг. Нещо, където се представя едни ситуации, където си в природата, където нормализираш дишането, където ти е приятно. Малко медиация, по-модерно. Да, точно така.
това е третата заключителна част. Като пак казваме, самите комплекси трябва да бъдат съобразени от гледна точка на сезоните, от гледна точка на патологията и от гледна точка на самия ден, който се започва гимнастиката. Добре, есента? Есента е един перфектен сезон, защото самата температура и температурните разлики не са кой знае колко голями. Лятото е малко по-натоварено и затова колегите отиват на природа, където да търсят сянка, където да търсят чист въздух. Влажността на въздуха е малко по-малка, защото температурите са по-високи. Есента, пролета, това са хубави сезони, където действат подготвящо на тялото за зимния сезон. Между другото е важно да отбележим факта, че двигателната активност е един от основните, фактори, които оказват влияние върху имунната система. Човек, който се движи нормално, човек, който изпълнява гимнастически упражнения и държи тялото си в кондиция, има по-добър имунитет. И сам по себе си има по-добра защита от вирусите, които са есените и пролетните вируси. Едно допълнение да вметна. Учител по физкултура, който води децата на излет в планината, изкачва такива еднодневни екскурзии до някои по-високи точки в планините, наоколо красивите, казва, че всъщност това е изграждане на имунитет точно. И при децата. Нали, изкачване на един връх и слизане обратно. Антония Сокалинска, отново я виждаме, че е част от Добро утро с БНТ2. Бабите, с най-голямо уважение и сладост го казваме, малко почиват сега, но предполагам са в готовност да започнат с упражненията. Тони, здравей пак! Здравей отново, Йона. Надявам се, че вече техническия проблем е отстранен. Намирам се в младежкия дом, където продължават заниманията на възрастните хора от клуб Бодрост. Тук до мен е ръководителят на клуба, господин Красимир Низамов, който ще ни каже какви упражнения правят възрастните хора всеки понеделник, сряда и петък. Може би е добре да почнем с това, че спортен клуб Бодрост, ръководен от мен Красимир Низамов, председател на Сдружение Бисер 2000, е правоприемник на вече 28 години съществуващата неформална група за здраве, създадена около лидерството на вече покойния господин Караджов, която група беше любезна да ме покани мен 2000-та година и от тогава до днес ние с помощта на инструментите, които в Сдружение Бисер 2000 имаме, направихме така, че тази неформална група да се превърне в едно регулярно място за среща на тези възрастни хора, а упражненията, които правим, са от групата на общата физкултура, но за мен това е само един от малкото акценти, които събират хората тук понеделник, сряда и петък в Младежкия дом от 9 до 15 до 9:30. Така че всеки човек в пенсионна възраст с помощта на вашата медия, благодарим за вашето внимание, може да се чувства информиран и поканен да се включи в нашите регулярни занятия. Чрез кога и къде могат да се запишат хората и колко са те към момента постоянните, които идват при вас? Записването е условно казано. Всеки, който желае, може да се присъедини в нашия клуб. Тук на място, понеделник, сряда и петък от 9 без 15 се случват репетициите, а ние трябва да кажа, че може би за мен най-важният акцент от работата с тези хора е подкрепата в нужда, която тези хора си дават в по-късните етапи от живота на човек. Обикновено той е съпътстван с загуба на близки. И тук групата успява да направи така, че ние да не допуснем наш член да се отдаде прекалено много на тежките моменти от живота и продължава житейския му път с изложби, които организираме, конкурси, които организираме, празнуването на лични празници, като рождени дни или Коледа, Нова година. Това са една много малка част от нещата, които правят спортен клуб Бодрост пълноправен и ден участник в живота на нашия Благоевград. А на каква възраст са участниците в клуба? Знаете ли, тъй като ние сме членове на Асоциация Спорт за всички на клубове от цялата страна, в момента Благоевградския клуб е с най-висока възрастова граница. Тоест ние сме най-възрастните хора в момента в страната. Има над 80 години хора, които са тук. 84 години има хора, които правят гимнастика.
Виждаме, че има предимно дами днес. Има ли мъже, които членуват? Аз следих една малко странна специфика. Ако по другите клубове в страната има и мъже, в нашия е само мъж ръководителя. Така че, но това не значи, че не могат да бъдат... Имаме толкова много пенсионери спортисти, които могат съвсем спокойно да допринесат даже с мъжкото начало в нашия спортен клуб Бодрост. А всъщност упражненията, които правите, те съобразени ли са с възрастта на хората, които посещават клуба? Да, разбира се. Значи, към тази асоциация спорт за всички, всеки един от членуващите клубове изпраща свои методисти там, за да може както да се следят последните тенденции в научната мисъл в изследването на възрастните хора, така и да се споделя опита на другите клубове и успешни практики, които те имат, за да може всеки по-местно да обогатява своя собствен живот. А как се отразява на здравето и на психиката им това? Аз, доколкото разбрах предварителния ни разговор, вие ще интервюирате и някои от членовете на клуба. Тук има даже хора с медицинско образование, доктори, които смятам, че още по-професионално биха могли да кажат колко добре е това за тяхното здраве. Ами добре, тогава може направо да попитаме някой от хората в клуб Бодрост. Здравейте! Вие от кога посещавате клуб Бодрост? От 30 години от началото. Първият ми ден на пенсията е тук. Доволна ли сте? Благодарна до безумие. Недоволна, благодарна. А защо се записахте в този клуб? За подобряване на здравето, за колективен живот, за радостни изживявания. А лесни ли са упражненията, които правите? Как се чувствате след тренировка? Весели, бодри и на кафе отиваме. Да довършим приятния ден. Може да попитаме и вас. Здравейте! А вие от кога посещавате клуба? 4 години. Как се чувствате? Много добре се чувствам. Чувствате ли се натоварена след упражненията? Не. Много добре се чувствам. Отиваме на кафе, след това и вицове, приказки и така нататък. Добре. Благодаря ви. Ами, Йона, упражненията тук в младежкия дом на клуб Бодрост продължават и това бе всичко от тук. Благодаря ти, Тони. Остани с гимнастиката и приятната компания, защото наистина са много свежи всички дами. 30 години и това поддържа един дух, един тонус, предполагам и добро здраве. Искам да поговорим малко за гериатрията, тази наука, която всъщност вие практикувате и това е профилактика на болести при възрастните хора. Тя по-различна ли е от профилактиката при младите? Точно така. Значи ние работиме, колегите, които сме кинезитерапевти и рехабилитатори, се изучава цял семестър именно тази наука гериатрия в кинезитерапията или в рехабилитацията и се набляга основно и само на това, че всеки човек е индивид и ние трябва да се съобразяваме с индивидуалната характеристика на всеки един човек в напреднала възраст. Обръща се особено внимание точно на това как тялото функционира в напреднала възраст, как самите биохимични процеси се осъществяват, как двигателният режим оказва въздействие вече върху органи и системи, които органи и системи практически са, да се изразя правилно, те са пренатоварвани в период от време, а сега е времето ние да накараме тези органи и системи да се разтоварват и да работят максимално ефикасно на тази възраст. Казано по друг начин, сърцето е орган, който от деня на зачеването или от деня на раждането до смъртта той работи непрекъснато. Но както всички останали органи, ние трябва да се погрижим този орган да работи в синхрон, да няма големи натоварвания, да няма големи почивки, а да има една монотонност на работа, която дава по-добра функционалност, по-добро хранене на тъкани, органи и системи. Тоест активният живот и изведнъж почивка, пак е стрес за организма като цяло. Трябва да се поддържа. Това нещо, значи хората, които се пенсионират, работят, след което се пенсионират, започва застоял начин на живот, започват да се трупат мазнини, започват да се повишават фактори триглицериди, започва холестерол да се завишава. Това е така, защото те спират да се движат, те спират да имат двигателен режим, който е 8 часа. И тази рязка промяна е проблем за всеки един организъм, било то човешки или къвто жив организъм. Промяната е предпоставка за стрес.
а техният организъм вече не е подготвен толкова бързо да реагира на тези фактори. И гериатрията е тази наука, която научи как да натоварваме хората в тази възраст, така че да съобразяваме с всички дегенеративни изменения в организма. Гериатрията е наука, която не кара да се чувстваме малко по-сигурна в тази, как да кажа, променлива среда на възрастния човек. Много добре беше отбелязано от колегата в случая, че тук има и фактора психосоматика или психологически отклонения, които психологически отклонения се дължат именно на такива тежки моменти в живота на възрастния човек. Когато загубиш близък, когато се случат да останеш сам, а самотата е нещо много страшно, въпреки това, че младият човек не го осъзнава. Когато останеш сам вкъщи и нямаш никой друг освен телевизора, ти искаш да стане четвъртък, за да отидеш с тази група, за да можеш да споделиш, да можеш да отпуснеш. Психологическият фактор е също много важен в тези групи за лечебна физкултура, които се организират. Профилактиката, всъщност профилактирането чрез спорт, една и съща ли е формулата за всеки? Или според индивидуално е. Индивидуално, пак казвам, ние трябва да се съобразяваме именно с това, с патологията, която е в тази възраст, трябва да се съобразяваме с психоемоционалното състояние на самия човек. Макар че те са много по-весели и много по-жизнени, ако сме в такава среда. При тях няма GSM-и да седнат в кафето и да всеки си гледа GSM-а. Те комуникират, те споделят. Те създават една положителна емоция, която ги държи крепки и здрави. Те са живяли до този момент с по-истинското общуване. Клуб Бодрост казаха, че е отворен, естествено всеки може да се запише. Достатъчно популярни ли са сред възрастните този тип клубове? Сега ще се отклоня малко от темата и ще кажа така. Българина има една народопсихология. Аз ставам пенсионер, взимам си мотичката и отивам на нивата да си гледам една градинка. Това достатъчно раздвижване ли е или пречи дори? Окей, до някъде е достатъчно, защото имаме сезонно двигателно раздвижване, пролет, лято и есен и след това зимата какво правим? Зимата седиме сами вкъщи и нищо, просто чакаме да дойде пролета. Докато тези групи трябва да се популяризират именно с тази цел. Целогодишно хората да общуват. Не да се крият, не да седят, самотата убива. Те трябва да комуникират. И затова казваме, групата сама по себе си, лично за хората от Благоевград е популярна. Има хора, когато се качваме на Бачино, те ни се радват. Или когато се качат на Младежкия дом, минал там, гледаме и как сутрин правят гимнастика. Хората се радват на това, че възрастният човек... Говорите в множествено число. Вие в случая ги консултирате? Да, голяма част от тази група, включително са наши пациенти и по някакъв начин консултираме с вида натоварване и двигателна активност. Множествено число говоря, защото не само аз и мои познати или близки или със семейство, когато отиваме и ги виждаме, всички се радваме, че те са хора, които дават пример на нас как трябва да живеем. Така е? Да. А има ли значение, вярвам, че има значение всъщност, начина на живот до пенсионната възраст и времето, в което вече е необходима наместа на гериатрията? Дали човек е спортувал, дали е работил на бюро, дали... Проблем на съвременното общество, да кажем след 95-та година, е липсата или намалената двигателна култура. Казвам от култура, от гледна точка на това познанието докъде и как трябва да се движиме. Имаме две много крайни граници. Едните, които спират да се движат активно, защото са в работен цикъл, работят сутрин от 8 вечер до 8 или по-късно. И следващата група, които активно се движат 5 дни в седмицата и 5 дни са в фитнеса, въпреки цялата, как да кажа, цялата неправилност на изпълнението, защото тялото има нужда от възстановяване. И двете крайности не са добри? Не са добри. Най-хубавото нещо е именно това. 3 дни в седмицата да влезем в някакъв двигателен ритъм с специалист, който да ни покаже как ние трябва да се натоварваме. Това е същността. И ако ние успеем да има повече предавания, в които предавания да се засягат различни възрастови групи, какво и как трябва, какъв спорт да се води. Ние с вас не сме за първи път партньори, има доста предавания, които коментираме с БНТ2 за гръбначни изкривявания, за след травматологични случаи. И всичко това трябва да бъде целогодишно и непрекъснато. За да може, когато дойде възрастта за пенсия, тялото да знае, че физическото натоварване е нещо добро. Адреналиновата зависимост от упражненията, които се създава в тялото, не поддържат жизнени, не поддържат бодри. Искам да разбера, по-здрави ли пенсионери ще бъдем, ако се движим
ако по време на си работа. даваме Да. така порцията спорт необходима и на млади ни, отколкото когато излезем в пенсионна възраст и отиваме в клуб бодрост и чакаме с гимнастиката да сме. Логично е да сме по-здрави и това ще ни струва много по-малко в напреднала възраст, отколкото ако не сме спортували. Това, че е логично, означава ли, че е така? За съжаление, както казах в началото, не е така. За съжаление, повечето хора говориме за спорт, повечето хора, медиите помагат, акцентират тези теми, но малка е групата хора, които са активно спортуващи. Наскоро имаше едно хубаво спортно действие, което беше в София за маратона. Аз бех впечатлен колко много хора се включиха в този маратон. Това е перфектно. Но дали през останалата част от маратон до маратон всички тези хора са в маратона? И искам да приключим и с фитнеса, защото споменахте, че една 70 годишна баба не е добре да ходи на фитнес. Кога трябва да приключим с фитнес? В смисъл упражненията, уредите, които ни помагат и всъщност натоварват по различен начин на тялото и отделните компоненти. Значи, лично за мене, фитнес е едно добро занимание за възраст не повече от 45-50 годишна възраст. След 50 годишна възраст и при мъжете, и при жените настъпват хормонални промени, които хормонални промени се изразяват в различни несвойствени действия на тялото. И ние точно в този етап трябва леко по леко да намалиме активното натоварване, аеробно или анаеробно, с големи двигателни активности. И така нареченото кардио? Точно така, и да минем към лечебната физкултура. Не напразно се казва лечебна физкултура. Това е упражнения, които имат за цел от тук нататък просто да поддържаме тялото в този ритъм на действие. И със сигурност ще ни бъде по-лесно, ако и на младини сме го правили. 2-3 пъти седмично гимнастика е напълно достатъчно. Много ви благодаря. Дано да сме били полезни за млади, за по-големи. Ние продължаваме с следващата тема.